Битото куче. Ето го битото куче. Айде, скачай, скачай, Друз. Кой ще прави Друз, бе? Ти йога ли си? Я покажи как правят йогите. Така ли правят йогите? Да, точно така правят йогите, мамо, браво. Айде сега, Друз по дупе. Друз по дупе. Айде, дай ръка и да се друса. Не можем да станем вече. Ма ще отидем на пицария и с мама всички бебета ще спят. Тати пуши, да. Пуши, точно така. Айде, Друз. Друз. Айде. О, целувка ли ще ми даваш? Ема. Айде, отивай. Я покажи как прави снега. Трап, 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 трап. Скръц, скръц, скръц с кръчетата. Каката се люлее, да. Стой там, Ема. Ема. Слушаш ли? Студено? Последно казва. Айде, ела сега ще отидем на замък. Ела на замък. Айде, мила.